И здравейте от един хубав слънчев ден. С Бобето двамата сме. Ето го Бобето. Правим си разходка из двора с количката. Много бях изумен, че иска да се вози в бебешката с количка, ама дете. Так му нахранихме кученцата, които вие сте виждали няколко пъти, и днеска е малко по-така специален ден за тях, защото Пламито и Станимир от канала Пътя води у дома ще дойдат да вземат едно от кученцата. В момента разчистват неговата бъдеща стая. Ще има стая. Тук къде затънахме, бе, тати? Той не е направено за колички, този двор. Та ще си има стая, в която ще живее докато порасне и после ще щъка из двора. Макар че те и сега щъкат. И тъй, ще дойда след обяд. Ще ги посрещнем, ще си изберат кученци за техните две дечица. И ще се раздават любов. Другите ютубъри, които се колебаят за кученци, са Пепи и Люси от Пепи и Люси влог. Те също проявиха някакъв интерес. Мисля да им се обадя на тях и да ги понатисна малко, да им кажа, че сега е момента. И другия си е дядо Данчо. Дядо Данчо ще му занесем на него едно. И така, и ще ни останат трички, които си търсят своя нов дом. И знам, че трудно се взема решение да отглеждаш куче, но то просто идва, нали? Взимаш го и разбираш, че това е твоето и чак се чудиш как си живял без куче. Не е нужно да е само за хора вкъщи, може да бъде и за хора в апартаменти. Както ние Джейк се го гледахме 5-6 години в апартамента. Ко 5-6 докато дойдем тук? Той сега ще стане на 10. 9 години си е бил в апартамент. Големия лабрадор. Иначе друго нещо, което направихме, което не сме снимали, сега ще обърна камерата да ви покажа, ето тук разчистих падналите дървета, оправих оградата и отново има някаква гледка. Брашляна е превзел всичко и унищожава дръвчета след дръвчета, но трябва да вляза да поизчистя пак тези тук старите работи и докато си говоря, вижте кой се появява. Коста? Нищо. Къде ще ходим? На гости. Тиеме на гости. Но тото е специално гости ще бъде. Ще бъдем, как се казва, приемни родители на едни зайци за известно време. Хайде да вървим да видим где са тези зайци. Ще помоля да отключиш портата. И така. Отиваме сега за зайците. До после. Малко са ни децата. Малко са ни децата, кучетата, зайци. Хубавото и че мишки за сега няма. Молеца. С този домашен любимец не искам да се занимавам повече. Харесват ли книжките на Боян? Нищо не харесвам свързано с мишки. Но като цяло мисля, че се справихме с мишките. Скоро няма капаните са празни, няма акита, няма шумове. Май ги изловихме. Да не ме занимаваме с такива работи. Аз и пак искаш да... Не, напротив, искам да я дръжаш, ето. Искаш да ми... Мен не мога. Между другото и тук видях са доставили цветя при Лина. Те може и сега са ги доставили. Аз искам да питам, ви за или против сте, дайте сега тук малко. Да сеем ли салатки, да не сеем ли салатки. Вие ако кажете, ще сеете салатки, Ваня ще се навии. Мисля, че без да казвате, пак ще трябва, без да се навивам да ги засея. Ето виж, има семена. О, виж какви хубави циклами. Нищо не разбирам от цветя. Ти от ко разбираш сега, я кажи. Значи доказал съм се само, че мога да правя бебета. Друго май не ми се получава.
Решил съм да ставам престъпник, да ви кажа. Ти пък. Да. Много мислих, та сутрин се събудих. И тъй като финансово вече... Вчера жена ми най-накрая си получи майчинството. И сега имам и толкова голям избор на къде да го пренасочим, че чак се чудим. Хвърля ми тото. За ток ли, за вода, за заем ли. Не може. Или... Ти ако платиш тока и няма за нищо друго. Еми да, аз съм... То ни го казахме, като платим тока и на студена вода, до там. Добре, че от ВИК-то ми позната магето, че да ми завъртят штранга отвънка. Ще не изчака там един месец. И тъй, аз не знам хората в България, нали, средностатистически семейства. Ако ще не е с по 3 деца, с по 2 деца. С едно, бе. С едно? Ко правите, бе, хора? Как се оправите? Как се оправите? Ти не ма снимайте сега отдолу, аз не се виждам. Как да снимам? Аз не те виждам, дръж там. Тако направи, смъкна се още по-надолу. Аз с камера не мога да я... Ох, чакай, че с ръка. Тъй, ето така е по... Добре. И понеже аз много съм се отдухал. Чакай малко. Искам... Сега казала съм ти нещо. Казала че сега сам да си го оставил. Край. Задължително. Развод. Не мога да си го позволиш. Не мога да си го позволим. Не мога да си позволиш развод в момента. И понеже, честно казано, отървахме 8 март и всичките празници и баба Марта и Нанко. То бяхме болни. Да. Как ти де? Да, ставам лош. Излизам. И на какво ще научиш нашите деца? Да бъдат честни, бе. Като станеш лош. Аз ще бъда лош под прикритие. Той Батман си е такъв. Какъв е Батман? Батман не е добър. Той е добър, ама за обществото понякога трябва да бъде лош, за да може добрите хора да продължат напред. Аз ще направя те. Ще се жертвам в името на децата и стана лош герой. Аз не одобрявам. Искам да ти кажа, че ще качим супер много последователи. Хората ще нагледат и ще не се радват. Значи, ако направим епизод как се обира банка, повярвай. Повярвай ми, ти много ми е познато. Да. Какво ти е познато? Обирала си банка, ли? Не бе, ти пък. Как ме виждаш аз? Може да направим обир на пощенски клон. Човек, аз с едно цвете не мога да откъсна. Че открадна няколко кукичета. Да, ама то аз взех кукиченцата, защото ти си престъпник. Там района, който са тия кукиченца. Всички знаят за района на кукиченцата, че изоставен. Изоставен и той е на тротуара. Да. И беше покрито с някакви всевъзможни... Сега кажи, говорим за престъпност и за лоши хора и къде отиваме? Да бе. Кажи. Че ми прися тук. Сега няма да издаваме тук от кухнята ти. Отиваме в семейство на полицаи. И то никакви да е криминалисти, човек. Да, те вземат просто отпечатъци. Имаме връзки! Сега ще навържат нещата. Край интригата е готова. Интригата е готова. Значи сменим ли си гумите на колата, да знаете, ударили сме. Една котка избяга. Ударили сме банката. Айде, давай. До после. Бай. Здравей. Здрасти. Имаш ръкавици? Дай да сложим твоите ръкавици. Искаш ли? Айде, ела. Дай тесна кака пич. Бонето. Ще да ходим с поръчката ли? Той е готово, Боби. Готово е. Си? Дела. Дела тук да чисто. Какво? Обичам те. Така, няколко часа по-късно очакваме вече Пламето и Станимир да дойдат. Аз извадих инвентара за обслужване. Мод фрезата не запали. Топката се търкаля добре.
Една реликва, старата ни количка беше вътре в гаража, извадих. Може да я подсиля малко, да я поуправя коритото, да имаме две. И сега да видим, най-важното е косачката дали ще запали. Тук що и такова налях и нов бензин. Всичко е оставено без бензин, източено, за да може. Сега да видим какво ще се случи. Така. Ще дам на някое дете, ходи да ги взема, да ги прибера. Ето Петя. Помага на майка си да махнат коледните играчки. Иво, хайде да снимаш как ще паля косачката. Вземи и ела. Ела. Гледай как къса. Тя скъса всичко. То се скъса. Да. Не мога. Ръчната помпичка, да качим бензин в карбуратора. Пише да се натисне 3 пъти, аз го натиснах 33 пъти. Даваме тук на старт. Даваме на запълване. Да дадем се какво ще стане. Връзката стана, ето го. Ето го юнака, вижте колко е хубав. Виж как го прилича. Да бе, неговото име. Абе, неговото име. Ох, боже. Я да видим. Как бяха Pace Patrol? Да. Нали имат такива шарени? Да не му стяга, ей. Не му стяга, не му стяга. Ти имаш опит. Тук малко широко. Няма да му стяга, Ние спокойно. само на котка сме слагали каишка. Ето го. Ето. Сега кучето все още си няма име, обаче вече си има дом. Обаче вече си има дом. Да. И в приказки и разкази мина и този след обед. И стана тъмно. Стана тъмно, че да ви покажа. Какво ще видите? Нищо не се вижда. Вижда за всичко, его е, сладура бе. Топчо ли? Не знам, ще Де, топчо долни. стават него, ще следят в техния канал. Да. Пътя води от дома, нали знаете? Там повече за кученцето. И имаме още 4 задавания. Аз ще напълна Пепи и Люси. Така, и аз там усещам. Да, значи още 3. Още 3. Пишете, не обадете, не са имам. Много са сладки. Ще ви поканим по тореха, нали, няма проблем, ще ви покажем как съм ги дресирал. Станимир може да каже как му казах, няма страшно. Да, те стоят, да. Всички са подредени като ученици в класна стая. Да. На 15 септември, да. Така че... Важда са миличкия. Той Да, казва, да. довиждане. Той казва чао, да. Няма. Ще пускам ти малко, направи се къса сърцето. Се къса сърцето, радвай се. Той Радвай се, ама сън няма да спя такава вечер. любов ще ти даде, ще видиш, бе. Няма тихо тази. Само да не ми чупи цветята. Тебе ще те обича най-много да знаеш. Защото аз го грабнах първа. Да. Да. Няма да плаче. Не плаче. Сега ще скимчи в това. Да. Бай. Добро утро! Днес съм с едната част от моите братя. Събота е и ще вършим дворна работа. Ето, може да видите, че не знам как се обръща. Там тати и мама вече са почнали. Тати мещи керамиди. Мама там прави нещо, чисти. И ние с Боби ще трябва да се включим. Нали те, Боби? Ще кажеш здрасти. И така. Я покажи каква кола имаш. Я покажи каква кола имаш. Ще качваш ли? Да те возим ли? Здравейте от мен. Прекрасното съботно утро. Реших да се хвана с бойната задача да разкараме керамидите. Започнал съм от те с най-далечните. А мама Мими тук се е хванала да
чисти Търгат ревичи. тревички. Да. Ще пуснем и косачката, извадих я, както видях вчера запале. Как сме взели къщата толкова срано, не сме Не, почвали да нищо подготвяме двора. Не съм, айде да го споделим сега. Как сме взели къщата? 6-та година ли ще стане? 6-то лято? Как е? Идва 6-то лято, да. Да. И за първи път и то, защо? Защото живеем и тука. Да. И защото наблюдаваме процеса и просто фащаме момента на момента. И отъргахме плевелите. Отъргахме много едни гадни плевели. Имаше, почистихме двора от доста шума, пръчки падали от дръвчетата. И сега тук подготвяме разни градинки. Влади е наредил там, това беше селски яростни. Селски яростни. Така е, да видим дали ще запали. Имаме една мотофреза, до сега не сме я ползвали, обаче. Няма да запали, трябва да източа бензина, да изчистя. Но в сериала Селски яростни, главен герой ще бъда Влад Дизел. Аз коя съм? Мими Мама. Мими Мама. И Тодлер, Бобчо Тодлер. Боб Тодлер. И Кучака е тук, Кучака си и Кучак. В сериала е тейното и ще бъде по някое време. Сега гледам да разтикам тук керамидите. И сега и Иво ще дойде и се фащат днеска бригада. Бригада, нов дом, много хубави епизоди, вчера заспах. Не, че е бил... Ти ни звучи добре. Не, че е бил лош епизода, беше прекрасен, просто нещо... Сбърках ракията, да. Сбърках ракията и се получи... Заспал Владко. То моето пиянство е той. Просто заспивам. Аз искам да кажа, че... не знам, ти си снимал сигурно. Не знам какво съм снимал. Кажи какво искаш да кажеш, ма само че хвани, че му боли ръката. Що боли ръката? Мен може сам да ме боли. От керамидите. Да кажа, че вчера взеха първото кученце и съм много благодарна. На Стамбето и на Пламенка от Пътя води у дома. И техните момиченца. Сигурна съм, че кученцето ще бъде обградено с много любов и грижа. Точно това ни беше най-голямото желание, когато ги намерихме кученцата и тръгнахме да им търсим дом. И така, ето, че има и хубави неща от ютубърството. Да, и срещнахме с кметицата и ни обеща, че като дойдат сега от приюта, ще обстрелят майката да я преспът, за да могат да я кастрират. Да. Защото тя ще продължи да ражда. Не, то ние не можем да я хванем, защото много тъпо беше, като пуснахме клипчето, че за кученцата, че сме ги намерили, че търсим дом за тях и масо почнаха: вземете кастрирайте майката. Ние не сме някакви малумници, дето не знаем как стоят въпросите. Тя е като сарна. Ама то не е... Ела тук да те кастрирам, нали? Има си хора, които им е работата и знаят как да ги направят нещата. И ние да не сме взели отношение и да не ги мислим. Договорено е. Ще се случи. И понеделник още едно кученце ще се раздели от Кутил ли са? Кутил. Боже, Кутил е котята. И така, и още 4 остават. Много са сладички. Може да им ги покажеш. Добре. Отново. Аз да ги покажа, ама трябва да ги нахраним, знаеш ли? Вземи пакета и ще се включим оттам. Добре, айче. Айде на кученцата, не се колебайте, пишете. Промоция. Buy one, get one free. Даже take one free, and two free, and three free. Общо взето. Стряскат са още буркичките. Вчера ги измамих, вземах едното братче. Ще им утре, ще е голям филм да взема едно. Не утре. Никак. Понеделник сутринта, да. Ти го вземеш утре,
какво правим? Да, ще му пищи цяла нощ. Да. Добре, еми, толкова се. Ей ги пак. Сладурковците. Ей там. Аз мисля да се продължавам с керемидейшана. Айде. Айде. Чакай да подели срата. Аз имам златна точка! Ви за фирмата за новия сезон ли се готвите? Фермата ще спечелим. Аз съм златна кокошка. Златната кокошка носи бонус точки. И яйцата дит нас, ако бяха златни. Те са златни, но ти не можеш да оцениш. Дръжай, че се обърне количката. Айде, тръгвайте. Айде, чакам с керемидите. Ах, с тази скорост. Значи сам за 1 час, айде не за половин час, принесах ейтес. Откак са тука, сме доставили ейтези и едната коса. Кафе с вода, 3 работят, 4 работят по-бавно от един. Но това е положението. Важното е да са навън по двора и да се движат. Селски яростни, така се развива нашето състезание днеска. Ето, Иво реши да се занимава с Боян, за да не товари керемиди. Айде отивам аз, ще поима. Отиваш да раздаваш правосъдие. Ти си рефер. Не, да взема златната кокошка. До вечера ще има огнен съвет и не знам кой за кого ще гласува. Ще има номинация. С огнена вода ли ще е съвета? Гледай, сега взимаха хубавата количка и го возят него вече. Викам с огнена вода ли пак? Няма да има огнена вода. Само ако наде роданчета с проклетата... Не. Някой ме извозил с магическа ракия. Отвори ми чакрите на съня. То намаляват. Мисията може да е успешна днес. И така, вече е след обяд. Сега с децата, нещо, което съм установил е, като са малки, са много готини. Като пораснат, включват се, помагат, ама някакво определено време. После изчезват. Сега тук ни останаха, в интерес на истината. Да обърна. Тук ни останаха 1, 2, 3, 4, 5 палета. Там има половин палет с керемиди. А сега да видим колко сме пренесли. Ох. Бачкаха, ама един е изчезна, втория изчезна, третия иска майка си и накрая продължавам самичък. Ето. Да видим. Тук има 6 палета пренесени. Да. Като много хубаво е плътно ги редя. По 8 колонки слагам и после ги заключвам отгоре с 6 по-малки колонки. И тъй. Случва се де. Определено голям рак имам да изчистим горе от керемидите. Да мога, като го погледнеш от тука, нали, да се вижда къщата да е готяно. Ама няма да стане днеска. Дори и сам да се напълна, ще прехвърля един палет най-много. Просто след малко слънцето ще изчезне, ще стане студено и увяхвам. Но стига сме се оплаквали, да запретваме ръкави и да почваме, защото пролета идва. Сигурно е 17-18 градуса, много приятно времето. Но запретваме ръкави и газ на буталата. Ще съдим ли цветенца, мамо? Виж, мама, дето поотскубна тук-там. Значи тези са от миналата пролет, дето ги откраднах и са супер. Сега откраднах, от другата страна ги засях.
И сега ще съдиме и тези цветенца. Супер са. В другия край имам още от тях. Преди 2 години ги засяхме и много се размножиха. После ще ги преместим в някоя по-хубава градинка. Сега с помощника ще видим какво ще случим. Здравейте в един прекрасен слънчев ден. Мименцето и Бобето са се хванали да подрязват дръвчетата. Мисля, че ние за първи път да режем дръвчета. Тези не, ама като цяло. И както се стоим и си подрязваме дръвчетата и получаваме имейл. И имейла гласи: не знам дали сте получили нотификация, но отидете до местния еконт. И отивам аз в еконт и... Кашонче! Ще го отворим ли? Ще се развълнувах нещо. И ти се вълнуваш, хайде сега. Интересно ти, нали? Просто съм си пила хапчетата днеска и не ми личи. Той току-що... не го изкорти. Едно кукиче, не? Да. Здравей, бомбон! Какво правиш ти, тати? Мама реже, ти събираш клечките? Да. Да. Майка му от режи, дали режи правилно, това се стои са притеснявам, защото... Чакай сега повече. Ох, с майка много зло. Другата седмица съм на преглед. Да. Знаеш ли си? Най-накрая. 2 месеца беше... Чакането. Чакането и чак нереално. Да видим сакатата. Не си саката. Заповядай. О, супер. Знаеш ли, че... В Казанлък идва. Оле, в Казанлък знаеш какво има? Маслодайни рози има. Тъй. Вчера тъкмо установих, че ти си му опоскал 50% от розите и ги няма вече. Ще готини етикет, човек. Да. Съм виждала до сега такова с нещо. Много ми харесва. Ще си го запазим. Добре. Ей, какви да правиш вече? Да, хайде да го отворим. Много яко. Много яко. Мусинови цвете, подател. О! Леле! Виж, мамо, колко! О, боже, виж, за Милена и Владимир. Щом чу за историята ви с откраднатите кукичета. Се сетих за моето... За моето начало. А зад усмивката ми тогава стоеше само едно: красотата наистина заслужава да бъде спасена и решението за споделяне. За да не са самотни в новата си градина, изпращани им подкрепление от приятели, които също търсят своя нов дом. Приемете това кашонче като част от максимата ми за осинови цвете. Сигурна съм, че във вашите ръце и в земите на Штракландия те ще разцъфнат по-щастливо и ще станат част от вълшебството на Тайни България. От една крадла на кукичета към друга и една пишман YouTube селянка. Много яко. Много е яко, да. Леле, боже, оле, виж. Оле, боже, виж колко се Чух, че штръклево. Ешко пише. чух, че в Штръклево имало място за още някои откраднати усмивки. Понякога най-хубавите неща в живота започват с малко кражба на красота. За да не са самотни кукичетата от пустеещия двор, ето още няколко приятели за осиновяване. Човек. Много се развълнувах. Аз ще си изляза рево, ама... Излез рево, какъв е проблема? Точно ония ден, дето засадихме тия нарциси, изюбила и викам, нямам нищо повече да съдя, пък Искаш. Искам, да. И гледай, виж, пише бял здравец. Виж колко добре подредено. Боже, е страхотно. Кукуряк, хризантеми. Това не знам какво е. Хамерокал с оранжев. Не, хамерокал. Той ги засажда в Чакай, куче. че съм без очила, не виждам. Има синчец, иглики, зюбил, ириси. Леле, мале, страхотно. Ами хайде, ще почваме. Бобе, къде са ти инструментите? Мале,
Ето, да. Може специални блогове. Има ли телефон на тая жена? Надявам се да го намерим. Дай да се обадим, че... Абе, минавам през труден период. Влади може да потвърди. Да, обаче ето, И- че Такива неща ма карат да... да, мамо, да. Да. О, да се събирам, както се казва. Ето. Това са иглики. И сега ще ги засадиме и тук. Защото аз, между другото, имах иглики там на новите откраднати кукичета. Обаче и тях съм ги опоскал. Вече живот и здраве, като сме си тук, ще държа нещата. Не! Под контрол. Под контрол. То по-скоро вече от Боян трябва да се пазим. Човек иска да ги съди. Ето. Добре, дай да намерим телефона и да се обадим. Айде, обади се. Бай за сега. Да умърша, аз един супол чукачи. Какво става, бе, тати? Работиш ли? Събираш листа? Не, той не се дава. Виж каква камара си направил. Да, много работиш ти, бе. Добре, че си ти. Унес двамата дангалакците. Те сега се учат, за да се получат. Да, ето. Работи, детето, работи. Браво, бе, тати. Те големите се надяват по-скоро Боян да свърши работата. не да са тук, а не да са на училище. Детето Чай да се ти старае. покажа градинката. То тук стана красота. Красота. Аз установих, че всичките цветенца, които имаме засяти, с изключение на откраднатите ми кукичета, сезон 1 и 2, всички други цветенца са ми подарени. Или нали, от децата за 8 март, за някакъв празник, или бабите ни подаряват, или техните цветя от 8 март. Да с думи не И- си купувала цветя. Не. Цветята, които съм отишла и съзнателно съм ги купила, бяха едни петуни, които умряха. се оказа, че ги гледам грешно. И те умряха горките. Нищо, здраве Но дай. всичко друго ни е подарък. От дядо Данчо са... там има едни розички, ей тук и тези карамфилчетата. Голяма работа сме. Да. Заприличва селска къща. Така, мисията, нашата сисията е същата. Да, и пчелички завъди, утре може да купиш един кошер и Един ни показа няколко. там имаме една вишничка, там, чакай да я покажа, там също има. Там с нощи ги съдих и сега не знам. Реално, година на пролет да разберем какво става. И тук засадихме. Съдихме, И аз съдих, да. съдих, кога какво? Бях до тебе, помагах, гледах детето. А тук мисията продължава с керамидите, които трябва да отидат в другия край на двора. Наумил съм се тук да разчистя покрай останките всички бокулци. Да, предстои ни подрязване на ето и дръвче, само дет ние не знаем как да го подрежем. То дърво де. Ми качи са. И оня като не е там също искам да го разкарам. Той не е мисията за преди Аз пролетта. само се кача на клоните, тук вътрешните, дето едно време се качвах да бера череши. Да. И ако вземем оня... Не. Бе, те да знам, някаква резачка и мога, знаеш колко много нещо да орежа. Ми качи се и почвай да режеш, бе. Трябва да гледаш Боян. Аз не съм спрял да гледам Бояна, ама колата чака да чичо доктор да ходи. Ай. Добре. Ще ходя при Никито, че маслото ми в колата е с много странна консистенция. Има нагар. И по щеката, и в маслото и е мармалат. Ама колата е на половин милион километра, тъй че най-вероятно е нормално. И до сега никакви проблеми. Тя и сега не прави проблеми, просто
Ще отидем те за една бърза консултация и да планираме някой промивка нещо, защото работата ни е добре. И така, ето Бобето, качукви задачи има и хук на човека. Почна да работи. Почна да работи. Да. Да, тати. А ей тая слива, калвачите я видяха сметката. Чай да отида да... Ти виж колко много... О! Тя умряла, тя не става вече. И... Така, сега ще ви я покажа. Тук вече палетите ги няма с керамиди. Тук са ни останките на къщата донор. Тъй, гледайте какво направиха калвачите. Гледай. Направо му видяха сметката на той дърво. То няма кора никва. И трябва да го закачим с навъже. Догоре са го изяли. Ама за отрицателно време. За една седмица. Ей, как го измисли? Колко време? Аз откакто разбрах, мине една седмица. Ти откак разбра? Ама аз ги наблюдавам откак сме дошли тука. Е, за колко време? Октомври месец. Добре, от тук. Октомври месец беше много мъничко и тук по средата някъде почваше дебелото стъбло. От октомври му видяха Сега сметката. зимата в студеното време Ми гладни са. идваха, когато беше така спокойно. Да му падне между палетите там. Мами, айде. Да. Е, тук дърва за огрев имаме. Има. Е, камина няма, имаме печка. Дето нямаме комин за нея. И тъй, та двора, това е идеята. Чакай, те иска да и препоръчате нещо, отивам да с камерата до нея, че пак сме без микрофони. Много е сложно той да ги извадиш от кутийката. Така, пристигам. Има един пирон пасен. Добре, ето тук сам кажи какво искаш. Ами, аз гледам разни видеа, чета как трябва да се подрязва дръвчетата ни от сега. Обаче, като дойде момента, нали, уж съм разбрала какво трябва да се случва и като дойда пред дървото и са почва сега, ама то с ликлон, ония ликлон, знам, нали, че вътрешните, които тият към вътрешността на дървото, тия са махат. И, нали, като режеш, примерно, клонче, трябва да го отрежеш до дъното и да се остави. Нали, Ето, той ти трябва дава да режеш, дай ето. малко. Благодаря, дай. Няма ти куда да е, ха-ха. Айде, човека ще реже. И... Че не смяли, че реши стана 2 години. Да. Ох, не му Това си разбирам. наша грешката. Може би преди човека тук я е гледал. Тей, ай, време е за обяд. И всеки по направление. Айде, дойде време да махаме мартиниците, докато сваля камерата цяло. Ято са щъркели, идват. От юг дойдоха, отиват на север. Ето и още има. Оле, сигурно бяха 20-30 щъркела. Повече. Бабата Много е. погащи, може. Няма да показвам тебе, че си погащи. Кучето тук повръща клечки. И тъй, аз правя първото косене, ето тук не се вижда, че си погащи. Ето. Да. Айди лека нож. Така, пак аз направих първото косене. Ето косачката, тук чекирики, няма керемиди, голяма работа сме. И сега съм подкарал яко да чистя двора, да го окося и после ще пия едно кафе на Тифирич, да ми е готино. Пак е събота. Съботите са хубави. Свърши бензина. Остана ми ето тук да окося. Еги керамитките. 3, 6, 9, 12 палета. Имам още малко, ама трябва да се разберем с мима
Дали тук да слагам още един палет да събера там остатъка, който е и те отгоре още 2-3 камарки. Защото че се развали. Тя нали има OCD. То и аз имам, де. Нима кефи те. Те са си завършени. Може ми ще махна и тези двата шперплата и ще такова. Ще ги нареди отгоре някак си толкова. И така, отиваме за бензин до бензиностанцията. Може да не съм казал, но и си е бензиностанция тук. Всъщност нашето си има всичко. Штракладия майка. Свят на неограничени възможности. Така, малко по-късно се прехвърляме на входната ни врата. Децата я щупиха. Ама той, защото майстора е смотан, не съм направил заварките като хората и сега ще се мъча пак да заварявам. Нищо не разбирам. Вратя тук е един върток. Иначе той електроженче, който го хвани, дет разбира, казва, че е много хубаво. Ама аз съм много зле. Тъй, че сега ще гледате. Какво ще гледате? Е тук на старата врата ще възложа. Ето. Виждам ли са? Горе-долу. Уха, 71 минути заварки. Как е, а? Главата ми е изгоряла. Чак ме боли. Ами... Сигурно. Усещам го. Тей. Заварихме кот заварихме. Голям съм майстор. Направо, напред състезания по заварки ще съм последен. Еми ги заварките. Действие. Еми ги заварките. Страшен. Плюмки. Даже не съм сигурен, че той е. Да, той май не се е заварил. На нищо не прилича. И не съм горд, ама грам не разбирам да заварявам. Той за втори път заварявам, трети. Тази врата сам се я правих. Тя заради се разпада, невероятно. Та трябва да отида на някакъв курс по заваряване. Защото и цел имам, ама и с него не мога да заварявам. Пък който ми вземе машинките, знаете ли колко хубаво работи? Какво означава, че в мен е проблема. Хей, здравейте! По-късно след обяд, Golden Hour, аз съм с моето... Golden Hour. Ще стане. Искам да ви покажа двора, след като го окосих целия. Ти покажи тук нещо да ви липсва. Те знаят, бе. Цяла седмица гледат. Нищо, ако някой не е забелязал, да... Липсват керемидейшъна. Керемидейшъна. Бобе, ела тати да помагаш. Сега, нашите комшии ни дадоха 3 дравчета. 2 дюли и 1 слива. Червена, сладка, голяма слива, не джанка. Ренглота? Не ренглота. Ренглота е голяма като ябълка. И сега имаме забойна задача да измислим място, къде ще ги засадим. Да. Аз много си мисля. Какво си мислиш? Ами... Тук ще строим къща, няма да има дървета. Къща за умиране, нали? Къщата за умиране е тук, да. Ох. Бобе! Айде, тати! Ела да намерим място. Ела! Не, идеята ми е, че тук някой ден няма ли да има си пак тръвчета, защото това е голямото, то вече ни дава, то стои за... Да, ма там ще е до стената къщата, те тъс слива, ще се махне и унаслива. Да, за да може дека да държим, тъс слива ще изчезне, унаслива, защото тук ще бъде новата къща. Тъй, че там няма как да има дървета да съдим. Сега тук да съдим в центъра, тук много ги оттрупахме.
Трудна работа е да решим. Клуб Млад градинар. Вика си има еквипмент. Оборудване. Тъй. Заповядай, мамо. Има си лейка, ръкавички, всичко има. Но той, любимите му неща са лопатката и греблото и това е. Да. А между другото съм много чита и аз ги ползвам. Бобе, ела тате ще съдим дръвчета. Ела да изберем място. Ела да изберем тате място. И вижте какво стана сбора. Колко по-късно тръгна сълзи, смола и много лепни. Бобе, айде тате! Като стигнем някъде да ви покажа нещо, ще ви го покажа. Явно в момента... Той отива да обръща прозорците. Той обръща прозорците, да, добре. До след малко. Маме, Да, маме. отрежи ми тук коренчетата да мога да я засадя. Чакай, аз тъкмо към тебе идвах, ди. Чакай. Ето и голямото, не знам дали ще мога да го... Добре ли си? Да. Придобри ли днеска работата? Днеска придобрих много. Чакай, тъй. Браво на тебе, бе! Много си силна. Така. Бобе, ще дойдеш ли с нас да засадим? Чакай малко, стой сега тук. Преди да я засееш, случай ми високо, дай малко и тук да я... Виж сега. Имаш чупен клон. Има, ето, и ще го направя. Сега разбираш... Не мога ли да я подпрете? Прия и разбираш, че да не ми се карат, защото просто не знам какво правя. Нищо не знам какво правя. Те, с които растат навътре, ги махаш. Да, аз... Нищо не разбирам. Ето сега, ти расте навътре, махни го. Ето склон. Не навътре, ти като го сложиш, виж, то расте насам. Ето виж тези. Тези добре, айде ти така. Така. Да не за някой пръст. Никой не е интересно. Ау, чара ли е това? Те е чара. Да, мамо. Чакай, тук виж и сега. Той има много, тук в центъра, деца всичките ги махне. Тъй. То проблема, знаеш ли кафе? Не. Че тук уж ми изглежда добре, като се разходя, отида от някой друг ъгъл. Тук виж има така и... Виж и тез тук. Да, по-скоро... Да стане голям клон. Да, прав си, че така са правило. От другата, виж нагоре има пак монички по клони. Да, те са... Миме, той нещо ще влезе надолу, ще бъде удобно там. Значи... Пак не щеш ти да ми помагаш на мене. Така, чакай момент сега. Ето виж и тук. Ето и ще го оставим примерно. Такива и малки ги махаме. Махай, защото те стават едни остри бутли от тези сливи. Чакай, ще на работа. Тук има едно такова. Тя е доста голяма, аз... Трябва да го махна, според теб и това. Махни го. Така. Я Данчко ли ще каже? Не знам. Ето и махни, тук виж ме ни мънички. Да, ама... То няма да роди тази година, той нещо. Не, то не роди. Да ражда, ма... Чакай малко сега. Той ще махна и тук. Да. Мисъл, че аз, нали, уж режа, викам аз супер е добре, тръгна да се разхождам и като погледна от друг ъгъл, виждам още... То склон много нефилитен. Я го удари. Не ти харесва. Не, като... Тя баба Ванче вчера каза кои да срежем, а тя почна тъй, викам ето. Бати, Ванче цял живот е рязала. Виж сега, ето и махни. Това тук. Не бе, Той тук. Да. Ти хем не знаеш, ама ми казваш. Карам го на интуиция. Ето сега, тук е този склон, мога да се Аз за махне. мъжка интуиция не съм чувала. Този ли? Не, ама нищо, давай него. Ама аз го почнах. Кой каза ти, че не чува? Едни мънички има тук, не ги да виждаш,
Чакай, не знам. Чакай сега малко. Така, дай, те малко да ги мина. Така. Еми, айде да ходим да го дупчим. Чий кол трябва да му търся? Ако искаш, може да вземеш от вишничката. Тя е малка. Маля, и какво направиш? Еми, какво направи? Буклуци. Цял ден чистим. Да им сега, тази дупка, където я направих, долу ще е достатъчна. Значи, Сантяго Бернабео. Само ети. Красота, майка, красота. Каква мурава. Супер, дупката ми е идеална. Гледайте. Хоп. Супер дупка. Отивам за колец. Това е Джуля. Почна да излиза. Сега много импровизирано, както се вижда. Не знам дали се вижда. Ама решихме и тук да боднем това дръвче. Пак да видим какво ще се случи. Едно време и тук, чакай сега да се опитам. И тук някъде беше. Имаше вишнап. Обаче беше точно на пътя, като влизат багерите и просто се наложи да го отрежем. Много плаках. Айде, Боби, аз нас... Помниш ли вишнапа, дед го отрязахме заради багера? Да, но той вишнапа беше точно зад входа. Той е цел да не влиза никаква машина вътре. Зато и ка... Да. А ти го разказа. Покажи прекрасния ни двор. Чакай да покажа прекрасния ми син първо. Втория ми прекрасен син, който си хванал лелка. Айде. Свърши ли водичката, мамо? Ще наливаме ли вода пак? Айде, дай. Чакай да ти оправим шапката. Не искам, много студено. Много лъжи слънцето. Голям студ. Чакай сега тук. Заповядай. Къде поливаш ти? Където дойде. Айде, живот и здраве, другата седмица си пожелаваме това всичкото тук да сме го прекопали и да засеем нещо. Да? Какво каза шефе? Шефа одобрява. Не, иска да му налия лейката. Тачите налей, аз полях другата вишна, сега на отива не може... Каква вишна? Еми ти ма зарази с вишна. То не е вишна, вишнап. Вишни имаме поне. Имаме, колко вишни имаме? Имаме 3 вишни. 2 вишни, една вътре и една още, една 4. О, да. Само дето е тия вътрешните. Много малко вече по-отдават, защото не ги гледаме както трябва. Ние не ги гледаме изобщо. Айде, Бобе, ела тати да покажем двора и да сходим. Си ходиш ли? Аз съм си вкъщи. Айде, тати, ето. Айде. Да, айде, давай. На голеница ли ще си играете? Айде сега, давай. Айде, какво нима? Бобе! Инструментите забрай. Да. Чакай сега, виж там как ги е сложил. Браво! Айде, ела, да полеем. Мога да покажеш какво забравих да окуся. Тук имахме една палма. Или там, не знам как се води. Обаче толкова много боцкат върховете на листата й. И доста опасна за да става. И решихме да я елиминираме. И так му да разширим периметъра за палатковия лагер. Нали така? Да, и колко оправихме, остава само ето с картон. Тук. Тук как е сега? 2 години по-късно. Тук все едно постелки за йога си наредил и сутринта ще посрещам изгрева. Заповядай.
Заповядай. Аз тази сутрин го посрещнах с Боян в 6 часа, без да искам. Ето я, тази неща, тази Джулия поляк. Не се чуваш. Тази Джулия поляк, ето я. Ти защо си купуваш микрофони, като не ги слагаш? Защото са в чантичката. Стига бе! Чанчик. Боби! Айде тати, кучи. Кучи. Айде, мамо! Айде, че виж слънцето, сега Айде, малко шомпалче. Идвай. Идва. О, гледай какъв слънчоглед. Ай, гледай го. свърши. И не ме изчака да дойда. С набобето мога. Това е сливата, нали? Да, с набобето. Добре. Ето как я подрязах. Ето. Значи, какво става? Накрая всички ползваме на Боян градинарските принадлежности. Подарък дядо Коледа. Айде, дядо Коля, да взима и си градинарските принадлежности. Сега вече двора ни не е в слънце. Ето да покажа. Виждай ли? Ето го мисълчко тук плива. Айде, тати, да Ами не те го влезеш в подрязах. езерото. То я се вижда, я не знам. Бе, супер. Айде, Хонда, ще налеем пак. Айде, хода да налеем пак. Да я нося. Добре, нося. Да му налиеш. Айде. Ами, слънце, Да. мисля да приключваме този епизод. Спукахме се тази седмица. Ти какво ще кажеш? Що са смешни, мора да. Виж, ръчичка иска детето. Да, дай мамо ръчичка. Айде. Чакай сега тук да обърна камерата, ако искаш. Вече не ще ръчичка. Мале, не иска направо много студено. Да. Стана масивната пак. Така. Аз тук своите дърташки. Еми. Дай сега набързо, ако искаш да кажем какво се случи тази седмица, какво свършихме. Значи, първо, укуси тревата. Ето е последното, което. Да, ама аз Добре, окусих тревата. укуси тревата, целият двор тъй пред къщи. Отпреде, че и пред на комшиите окусих. Така. Тъй? Засадихме 3 нови дръвчета. Да. Опитахме се да подрязахме всички нови и трябва да доподрежем големите заварени дръвчета. Тъй? Аз почистих всички рози, подрязах всички рози, оформих ги добре и ги мулчирах. Ето тати. Оформих 3 нови градинки. Получихме, вече се е видяла, много приятна цветна изненада, която също засадихме и пълния потенциал. Ще го видим до година на пролет. Трябва да сме търпеливи. Да. Добре, тати. Да, дай. На тати, добре. Най-голямата работа, всичките керамиди са преместиха. Показвали сме ги. Добре, да, добре. И какво друго? Аз не си спомням. заварих вратата, след като струшиха децата. Стига де! 80 минути заварявам 3 панти, много съм добър, за нищо не ставам. Друго, какво правихме? Следващата седмица какъв е? Ами, да изпразним стаята. Дай да си го Сега манифестираме. лечи си, че гледа Ергена. Макар, че тази година май нямат манифестации. Ами за другата седмица викам да направим той. Да направим горе да изпразним стаята. То мога почнем от утре, в интерес на истината. Ние всеки ден я празним тази стая. Не, то проблема, знаеш ли какъв е? Идва вечерта и разбираме. Проблема е, че всеки път като влезем да празним, примерно ти нещо хващаш, празниш, но за да стигнеш до обемните работи, правиш по-голям хаос и изглежда все по-разхвърлено и все по-невъзможно. Значи кашоните с ключодържателите съм ги извадил. Има книги и разни други неща, които трябва да ви... Ще изпразним стаята другия епизод.
Аз си мислех тук да направим и това поленце. И да си направим градинката. Тук ще подкараме там, ко беше, селски яростни деца наредени. Никито утре може би ще дойде тук да оправим фрезата, че да може да фрезоваме, да си направим градинка. Аз съм решила, значи, какво да засадим? Салати, лук, чесън, репички, спанак. Да не слагаме коня пред каруцата още. Или каруцата пред коня. Дай пор да направим той да видим. После оранжерия долу. Оранжерия няма сега да слагаме. Добре, дръж камерата да тя пред детето. Той там се крие. Ами, мили хора, аз искам да ви пожелая тези, които живеете на село, да си направите хубави градинки, да имате богата реколта тази година, разсадите да ви станат. Опа! Човек, фанах го. То не мога да се види как съм го фанал. Добре, чакай, ще го извадя от тук. Ох, боже. Рисковите на живото предаване. Хайде, гушкай го. Хопа! И така, да ви се случат, каквото на всички, каквото си наумят, пожелавам ви да ви се случи. Да. Аз пък ви пожелавам да сте добри хора. И да сте много здрави, за да ви се случат всички неща, които си пожелаете и всички мечти сбъднати. Чао и до следващия път. И едно екстра включване, че аз се забравям. Другото, което ни се искаше да свършим, а не успяхме да свършим и се чудим все още дали да го направим, е дали да варосаме овошките. Една година сме го правили, някои ни казваха, че не е хубаво, други пък го правят даже 2 пъти годишно. Да пишете в коментарите хубаво ли е или не е хубаво да се варосват овощните дръвчета. И днес е неделя, ден за баня. Честито на всички, които имат нови бани, Чуки Четки и Пепи и Люси. За други май не знам дали имат нови бани, но... Пети още не е готов. Пети още не е готов. Аз си заставам много с видеята, обаче по разбираеми причини. Ама Владко тук ма апдейтва. Да. И така. Време е за баня! Айде бай! Чух го шах пак.